вървя си, аз стигнах до средата на моста. И изведнъж мечка. Като я гледам и тя ме вижда. По едно време се сетих, че държа пушка. Прицелих се и пуф! Ако беше с 10 метра по-надясно, щях да я оцела право в главата. Ама много се клати бе. По едно време се сещам. Събричам пушката, фъргам пушката на земята, събричам се и тъкмо да скоча във водата. Забравих и се сетих, че не мога да плувам. Да взема да се отдава заради едно изяждане. На 3 метра от мен мечката се изправи над задни крака. С едната ръка я хващам за двете лапи да не мърда. С другата ръка и бъркам в устата, за да я обърна. С другата ръка и удрям в корема, за да изкана въздуха. А с другата, като извадих теслата... Ти колко ръце имаш? Абе, това е напрежение. Колкото мога, толкова ще извадя. Аплодисменти, ела тук да получиш грамотата за участие. Ама ти много добре се ориентира. Веднага пред журито застана и само към тях. Май много ти се печели награда.